крайна сметка човек трябва малко да надмогне егоизма си за свое кариерно развитие и когато е натрупал определен опит, когато вижда, че има определен потенциал, когато вижда в очите на хората тази надежда, че ще се справи, все пак той трябва да се върне в родния си град, да работи здраво, защото всички вие очаквате това от мен и от хората, които са зад мен. Надявам се да ме разберете и надявам се, че ще ни подкрепите през цялата кампания, а след това и през мандата.